сами не вземем съдбата си в ръце. Изключително много се радвам, че хората започнаха да се събират по такива мероприятия, защото ние трябва да накажем тези, които от над 20 години разграбиха и унищожиха нашата държава. Някъде видях един плакат за две партии, че са виновни за всичко. Не са само две. Всички са. Защото нито едно правителство не се погрижи за нас. Нито едно правителство не се погрижи за нашата образователна и здравеопазваща система. Направете сами сметката за един сегашен министър, каза един велик българин, че е бил терорист. Още две думи и спирам. И те са образованието. Образованието винаги е водещо за една нация. Съсипвайки образованието, съсипвайки здравеопазването, ние ще изчезнем като нация и това вече е факт. Ние просто намаляме. И мисля, че всички ние го знаем. Няма да агитирам за никой, но нека следващия път, когато гласуваме, нека се замислим. Благодаря ви. Говорещия, не преди мене, по-предишния, бих искал да кажа, че и аз съм от Пловдив, привърженик съм на Ботев Пловдив. Много добре знаете за какво става дума, говорейки за Николай Бареков. Аз се срамувам от този привърженик на този голям български отбор. И още нещо. Току-що говорих с съпругата си и двете си деца, които са на протеста в Пловдив. Това, което отчетливо се чу, беше така популярният призив Бареков многоточие. Мисля, че големият проблем на България е докато позволяваме на медии и групировки, поддържани от личността като Пеевски. Защото Пеевски далеч не е големия проблем. Големият проблем е възможността такива хора да застават начало на супер отговорни организации. Проблемът е в това, че гражданското общество до днеска, или по-точно до преди 3 дена, това го подминаваше. Всички трябва да се обединим и никога повече да не позволяваме олигархията, която, както и да го погледнем, се насажда от две червени партии. ДПС и БСП. С еднакъв знак. Напред Бургас, напред България.